приемаш ли за твоя законна съпруга Ели? Така. Приемаш ли за твоя законна съпруга Ели? Да. А ти приемаш ли Костадин? Ако ме слуша сам. Той ще каже. Ще слушаш ли? Ще те взимам. Мога да се лънчи глупци. Само не удари рязко пирачки на коня, да не стане грешка. Пръсти ми! Ай, се махме коня! Я пръстена! Разтвори го. Снимай. Дай пръста ме. Ама попа слага пръстина, бе. Попа, няма тук. Аз да видим дали знае как се слага. Чакай, той ти на мен трябва да ми го сложи, бе. Не се жена. Аз мога да го сложа, бе. Пейки, свири малко. Айде, може да Тук не става. Може да тръгваме, ето като чуваме. Абе, кума къде е цялата работа, бе? Горчиво! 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 Ай, сега ги разкарай тук из партизана, ги видят тук. О, гледай какво става. Няма да фърляш стинки, бе. О! Не да фърляш някаква стинка, събираме, бе. Дай шампанското! Шампанско, къде си чашки, бе? Къде чашки? Попе, дай шампанското! Мини, минавай! О! Чакайте сега, че колите минават. Опа! Що ми булка почна да возиш? Мъжки дяца и борки. Чакай, има чашки, чакай. Чаши има! Къде са? Къде са? Не. Дай, попе, не луя. Китката ти е готова. Май да ли си мърсиш? Вече те бракуваха. Край. Папа, даде по условия. Бай за мини. Матемитика. Чакай, кумата, о. Чакай, че има булка, бавно. Може и с клапсо, ако нещо. Кирики. Как се казва песента? О, чакай, бавно. Ой, бе, опасих ти коня. Секунда само музиката да пусна. Я ще кума, бе. Иве. Дръж, така и снимай. Чакай малко. Иве, стай пред кума. Запали колата. Той е кума. Ето да баба. Чакай, секунда. Чакам. Имайте така. А тия чаши, що не са вързани, бе? Какво правихте до сега? Къде ми е червената панделка? Давай, ще рано. Долу на бъджака. Да, пандата не бъде. Оле, вижте. Не лепи дата. Алелуя. Аха, ево тука. Чакай, че попа трябва му вземе и она. Свири! О, кръсто си ти ръцете! На екс! Ей, откъщи! От високо! Ау!
Леко, леко. Подай буквите, бе. Горчиво! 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 На белия чаршаф! На белия чаршаф! Отвлеке! Да не кара на тати да